Доктор Мирчева, здравейте! Всички знаем колко е ценна информацията, която ни дават гените, но какво представлява генетичният паспорт и защо той толкова е важен в днешно време? Генетичният паспорт, това е паспорта, който всеки един човек трябва да разполага с него, както имаме лична карта. Така всеки човек трябва да има свой генетичен паспорт, за да знае с какви гени разполага. Това е от изключително важно значение не само за профилактиката за различни заболявания, но разбира се да може да си удължим живота, да може да бъдем по-красиви, по-млади дълго време и разбира се да може да бъдем в добра кондиция, не само физически, но и ментално. Нещо, което е много интересно, искам да обърна внимание за него, че дава информация дори за нашите предци. Човек може да разбере откъде са неговите корени десетки години назад. Как можем да активираме гените на дълголетието? Гените на дълголетието могат да бъдат активирани по няколко начина. Разбира се, в древните векове се смяташе, че единствено гените са отговорни за това доколко един човек ще живее. Но в днешната сфера на персонализираната медицина се знае и съответно се говори, че това е комбинация от няколко фактора. Първо наследственост, а именно гените. След това начин на хранене, разбира се и двигателна култура. Точно поради факта, че разполага със собственото ДНК, което е уникално за всеки един човек. Дори в сферата на клонирането, ако искаме да клонираме, да кажем, един човек, никога няма да му се повтори неговото ДНК. Дори да изглежда по същия начин, ДНК-то е строго индивидуално за всеки един човек. За да сме още по-конкретни, например за ДНК-то в кожата, как можем да подберем най-подходящите продукти, именно защото всеки е много индивидуален. Чрез генетичния паспорт и чрез анализа, който дават съответните гени, ние може да разберем колко дълго време ще бъдем млади, каква е нашата хидратация, с какъв колаген разполагаме и тези данни бихме могли да ги дадем на нашия терапевт, на нашия козметик, дерматолог, който ще подбере най-подходящите продукти за нас, за да може да изглеждаме дълго време красиви. Хидратацията, дали сме подложени на излагане на слънчевата радиация и тази радиация дали би увредила кожата, а дали може да образуваме пигментни петна. Това са също изключително важни теми, които образуването именно на пигментните петна, защото знам, че това е тема, която е изключително важна за всяка една дама, за да бъде красива, зависи също от нашото ДНК. Ако знаем, че имаме такава предразположеност, бихме ли могли да предотвратим? Да, за това е важно човек да направи генетичния си паспорт в ранна детска, дори млада възраст, за да може да знае наистина какви не само продукти, но и каква профилактика. Профилактирането е изключително важно значение и за кожата, и за редица заболявания. Фармакогенетиката също нашето ДНК влияе. Тоест, ако даден медикамент, дори най-безобидното хапче или таблетка, която е свързана с имунодефицит или с кои витамини е подходящо да изберем, също зависи от нашото ДНК. Да, случва ми се, например, някой да каже на мен хапче за глава, без значение какво, не ми помага. Ами аз пак ще кажа от моя генетичен паспорт, точно така се случи. Аз дълги години съм приемала епизодично хапче за глава, което се оказва и се чудих защо не ми всъщност влияе. Се оказа, че моето ДНК не преработва този продукт и той не е подходящ за мен. Знаейки вече тази информация, разбира се, аз вече имам подходящ продукт и ако ми се налага в ежедневието, ползвам него. Информацията, която ни дава генетичния паспорт, включва дори това кой спорт е подходящ за нас. Да, така е, защото спрямо нашите гени, той е всъщност комбинация от гените ни. Ако да кажем човек е предразположен към кардиологични проблеми, той не трябва да бъде с спортове, които са натоварващи, по-щадящи. Така че именно чрез тази информация относно и отново пак с какво ДНК разполагаме, ние ще може да си определим нашия двигателен режим. Информацията, която ни дава генетичния паспорт, е важна не само за нас самите, но и за това какви гени предаваме на децата си. Например, ако аз имам хиперпигментация в гените си
си, ще я предам ли на детето си и мога ли да повлияя, ако знам тази информация? Много е вероятно. Ще кажа един пример от моя личен генетичен паспорт. Аз съм предразположена към хиперпигментация. Моето дете също се оказа, че е предразположено, пък аз съм го наследила от моята майка. Нали, това е вече доказано чрез научна генетична информация. Така че, съответно, аз взимам мерки за моето дете. А да не говорим, че дава информация в каква насока то би могло да се развие. Като талант в различните сфери? Точно така. Какъв тип личност ще се изгради? Дали е интроверт, дали е екстроверт, дали ще бъде в сферата, да кажем, на артистичната или ще бъде в сферата на науката, защото и това също е обусловено от нашите гени. Знаейки го като превенция, може ли по някакъв начин да му повлияем да се промени? Трудни са нещата, по които може да променим нашето ДНК. Правят се опити в тази насока. Все още те са на експериментално ниво, не са клинично доказани, но смятам, че е много скоро момента, в който ще може да се влияе на нашето ДНК. Разбира се, по правилния начин, не с цел манипулация, а неща, които ще може ние, знайки с какво разполагаме, как да се преборим, именно чрез промяна на ДНК-то ни. Доктор Мирчева, благодаря ви, че така открехнахте за нас вратата на тайнството на гените и изключително важната информация, която ни дава за нашето здраве, за дълголетието, за това да изглеждаме много по-млади, красиви, най-вече да знаем всичко, което се случва в тялото ни. Благодаря ви. Аз ви благодаря. Пожелавам на всички зрители да бъдат здрави и красиви.